свои клони, то хвърля не сянка, а светлина в мрака на времето, като крепи в своя светъл кръг цялото богатство на народния живот. Ние, българите, умеем да пазим това богатство и да го допълваме. Празникът на тракийската народна музика и песен го доказва. Уважаеми ценители на българската народна музика, добре дошли в този следобеден час на централния градски площад, на който за 14-ти пореден път в нашия слънчев тракийски град си дават среща изпълнителите на истински стойностната народна музика и песен. Всяка година организаторите внасят по някаква новост. Тази година нашият празник започна с музикалната програма на духов оркестър на военно-въздушните сили на българската армия с диригент маестро Михаил Младенов. Началото на нашия празник е поставено през 1999 година, когато читалище Свети Свети Кирил и Методий организира концерт, посветен на 80 годишнината на големия кларнетист Стойчо Кузмов. Тогава, в памет на този изключителен музикант, на първомайска сцена свириха 5 оркестъра. През следващите години партньор на читалището в тази инициатива стана и община Първомай. Първия ден на празника всяка година всички ние, организатори, публика и участници, поднасяме цвете и се прекланяме пред гения и таланта, създал през вековете най-ценното ни имане – народната музика, която е гаранция за запазване на нашата идентичност. –